Здравейте, с новините по света и у нас. Новите случаи на коронавируса са 4201. Положителни са 24% от направените 17652 теста. Продължава да расте броя на пациентите в болница. 7804 души са хоспитализирани, което е най-големият брой от началото на кризата. В интензивни отделения са 609 души, излекувани са 1641, починали са 136. През последното денонощие са вакцинирани 4708 души, с тях общият брой на поставените дози ваксини е 350702. Отново най-много новите случаи са в София – 1097. Под карантина в столицата са над 7000 ученици и деца, а 3 детски градини и една ясла са затворени. Областният щаб заседава да обсъди идеите за затваряне на ресторанти, молове, кина, театри, училища и детски градини. Според предложението на експертите, по-строгите мерки трябва да влязат в сила от събота и за срок от 14 дни. До решение за затягане на мерките в града не се стигна. Какви точно ще бъдат ограниченията за София и страната, очаква се да стане ясно днес по време на брифинга на здравния министър и членове на Националния оперативен щаб, който БНТ ще излъчи наживо. Европейската агенция по лекарствата трябва да излезе днес с окончателна оценка на ваксината на AstraZeneca. Употребата на препарата временно беше спряна в почти цяла Европа след смъртта на няколко имунизирани с него. Няма доказателства за връзка между вакцинацията и случилото се. Досегашната позиция на агенцията е, че ползите от употребата на ваксината са много повече от потенциалните вреди. На 61 години след тежко боледуване от COVID-19 почина президентът на Танзания, Джон Магуфули. Той беше сред най-големите противници на вируса и отричаше, че заразата съществува в страната му. Магуфули не беше се появявал публично близо 3 седмици, а новината за смъртта му беше съобщена от вице-президента. Танзания официално обяви, че се е преборила с вируса още преди около година, а последните данни за зараза там са от април миналата година. Липсата на мерки в страната и на каквито и да е изисквания за туристи превърнаха африканската държава в магнит за туризъм. Нидерландският премиер Марк Рюте е преизбран за рекордния четвърти път. По предварителни данни, неговата народна партия за свобода и демокрация печели проведените в рамките на 3 дни парламентарни избори. Според прогнозите, партията на Рюте получава най-малко 36 места в долната камера на 150 местния парламент. Рюте е особено популярен в страната си заради подхода си спрямо пандемията. Той е начело на Нидерландия повече от 10 години и ще се превърне в най-дълго управлявалия премиер. Облечени в зелено, като лепрекони и закичени с детелини. Милиони ирландци по света отбелязаха деня на Свети Патрик. 500 дрона озариха небето над Дъблин. Отвъд океана, в Нью-Йорк, тази година не се състоя традиционния парад, но пък десетки гайдари излязоха по улиците на града. Празникът беше отбелязан и в Белия дом, където водите на фонтана бяха отсветени в зелено. Осветена беше и сградата на американската президентска резиденция. Продължаваме с спиращи дъха кадри, заснети от група руски ентусиасти. Има ли достатъчно смели и безразсъдни хора, които да надникнат в кратера на изригващ вулкан? Оказва се, че да. Мястото е руският полуостров Камчатка, където от февруари насам е активен най-високият вулкан в района. Няма пострадали хора при заснемането на впечатляващите кадри. И за финал някои от ограниченията по пътищата у нас. Движението между Своге и Ребърково в района на Елисейна е ограничено в двете посоки поради паднала скална маса. Трафикът се осъществява по обходен маршрут през Ботевград и София. Движението по магистрала Хемус между 209 и 225 км е само в активните ленти в двете посоки поради ремонт в средната разделителна ивица. Още информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Останете с денят започва, продължаваме след кратко прекъсване.